Как общините да ориентират най-точно социалните услуги към най-нуждаещите се групи от граждани? Госпожа Валентина Василева Филаделфевс, кандидат за общински съветник от Единната народна партия, има думата. Вие сте човек от културата, нали? Да. Като член на Единна народна партия, аз се кандидатирам за общински съветник в община Сливен. Там Единна народна партия е част от коалиция Единни за Сливен с кандидат кмет за общината, господин Мартин Славов. Бих искал да кажа няколко думи по нещо конкретно, което е заложено в нашата програма. В момента има ли община в България, която да има точен регистър на хората с специфични потребности? Такава няма. Кметовете и общините не знаят колко такива хора живеят в техните общини. Какви са те? Дали са деца? Дали са възрастни хора? От какви нужди и какви грижи имат нужда? Това е едно от основните неща, които би трябвало, освен че е заложено при нас и това ще се случи в момента, в който ние имаме мандат, смятам, че това би трябвало да е много сериозен въпрос, който се поставя на национално ниво. Има хора, които с години не излизат от жилищата си. Те не могат да стигнат даже до ТЕЛКова комисия. Давам ви за пример незрящите хора в община Сливен. За да стигнат до ТЕЛКова комисия, те трябва да отидат във Варна. Как се случва това? Незрящите хора включително имат много ограничен досег до информация. Говоря примерно за интернет. Тоест това е ролята на общината и на кмета на всяка една община, който може да направи, да организира групи. Тези групи да бъдат водени от определен човек, от медицинско лице, което да съдейства на тези хора. Това е много сериозен проблем и смятам, че общините в момента, самите те са поставени в позицията на незрящи спрямо един толкова сериозен казус. Бих искал да кажа няколко думи като национален координатор на Единна народна партия. Единна народна партия има над 700 кандидата в цялата страна, като кандидати за кметове на общини, малки населени места, членове на листите за общински съветници, ще имаме кандидати за кметове в над 40 общини. И едно такова предложение абсолютно съответства и с нашата философия, която винаги е била, че ние трябва да подхождаме с грижа и любов към хората. Преминаваме към втория въпрос. Какви мерки на местната власт могат да задържат младите хора в България, в общините, в които имате амбиции да управлявате? Госпожа Василева Филаделфевс, понеже говорим за младите хора, Сливен е град с, може би, най-високата раждаемост в България, но и там има проблеми с оставането на младите хора. Какви са вашите идеи на Единната народна партия? Специално за Сливен идеите, плана е на коалиция Единни за Сливен. Свидетели сме на един абсурд, който е от една страна безработицата е висока, от друга страна фирмите и бизнеса имат страхотен дефицит на работна ръка. Сливен е един промишлен град. В момента не, но е от първите фабрики са строени и в този град и с промишлена история. Ние сме категорични, че общината трябва да бъде посредник между образованието и бизнеса. Не можем да говорим, това са химерни понятия, как ще дойдат инвеститори да строят заводи. Вие един цех, ако решите да отворите, не може да съберете 10 човека заварчици да намерите в момента. Не говорим за заготовки, не говорим за майстори, не говорим за занаяти. Всяка една община, но това преди за Сливен е категорично заложено, трябва да бъде посредник между бизнеса и образованието. Трябва да се направи мониторинг. Бизнеса, който е в града, т.е. местните инвеститори, от какви специалисти имат нужда, и тогава вече може да се говори бизнеса с какво може да помогне на един техникум и техникума какви кадри ще договори,
които след това ще влязат да работят в предприятия или цехове. Общинските училища, читалища и културни институции, идеите ви за модернизиране и издръжка. Валентина Василева Филаделфевс от Единната народна партия. 45 секунди. Единна народна партия винаги отстоявала позицията, че държава, която не строи театри, строи затвори. И това е факт. Това се обръщам към всички кметове, бъдещи и настоящи в страната. Нека не се режат ленти и нека не се фукаме, че сме измазали едно читалище или сме му сменили балатума. Ролята на общината трябва да бъде от такава степен засилена в културата, че трябва да се инвестира в художествени, в културни, в духовни продукти, а не интелекта на българина не струва колкото един балатум или една мазилка. Това е нещо, което те са задължени да го правят и нека не се оправдават нито с пари, нито с други причини. Купуването и продаването на гласове е престъпление.